Какво, за какво сме пута хора? Пусна ли са? Мисля, че за полицай да не говорят, аз си не. Я да знам. Той, той е вдихнала майка, ма тя не отказала. Ага. Няма смисъл за нея. Бутили са, къде сме първо? Браво. Къде се намираме в момента? В момента се намираме пред социални грижи, сградата на социални грижи. А, какво, за какъв повод има? Ами, по повод, днес имаме среща с приемните родители и с бебето, да се срещнеме. Тоест, днеска за първи път майката ще може да... А, специално бабата за първи път днеска може би ще го видя. А тя ще го прегърне за първи път? Тя го е прегръщала един път, ама там до вратата, като изпади ми. А, как се чувстваш? Развълнувана ли си? Много. Много. Сигурно спали, успяли да спиш тази вечер? А, успях. Ами, е, сега ще го видиш детенцето. Е, сега ще го видиш детенцето и... се радвам, че искам да... Аз сега ще вляза в ролята на оператор, да ти задам на теб един два въпроса. Братле, искам да ми кажеш... Казаха, че имал някакви лични мотиви във връзка с това. Моля, разкажеш нещо за това. Да, абсолютно. Значи, тъй като и аз получих така информация за подкрепата на кмета на град Сел, на село Арда, че заради лични мотиви така не е съдействал за подкрепата на Ана и дъщеря и за тяхното дете. Като мотиви са изтъкнати, че цял живот е имал дразги между бабата и кмета на селото и затова е отказана така помощта да им бъде отпусната. Може ли да цитираш точно думите? Думите са, че цял живот Ана ме плюе и ако аз съм на негово място, дали бих помогнал на тази жена. Демик... Това сега аз му казвам, че не е това начинът и той чрез, чрез дъщеря и внучето и наказва нея, което не е правилно. Това е бабата на, това е бабата на бебето. На бабата на, на бебенцето, значи общо взето има и политически мотиви някакви, защото жената е била говорила против него в селото и той сега се връща на две нови поколения. Две нови поколения. Така, общинското жилище също разбрах вчера, че е отказано да бъде дадено на, на Ана с претекст, че са ходили от тях и са видяли, нали, обстановката каква е. Било е неподдържано жилището и решава... Ние двамата бяхме с теб преди няколко дена и какво са твоите впечатления за жилището? Моите впечатления са, че там има условия да бъде отгледано дете, предвид това, че аз също не съм отгледан в лукс и не мисля, че не съм станал човек. Това не е мотив да разбере. Ама пък беше уютно пък. Беше уютно. Аз още като влязах и ми се преспа. Всеки, това е и признак за уют. Всеки, който мисли обратната, може да се обиди. А всеки може, нали, да види за какво става въпрос. Еми... Искам да добавя само, искам да добавя да се довърша мисълта, да, че... Да, кажи как всичко може да кажеш такова. Че това жилище е отказано, тъй като са се страхували да ни занимарят и него. Което е абсолютно бутафорно обстование, да, при положение, че оправдание. Това е... Да, да, оправдание. Оправдание да си свършат работа. Тоест, те застават зад тезата, че няма условия и няма родителски потенциал. Абсолютно. Ясно. Еми, беше споменал, не знам дали искаш да говориш за това, за някакви ливади. Искаш ли да говориш за това? Абсолютно, да. Добре, можеш сега възможността да разкажеш. Искам да добавя, че... Малко по-високо, братле, само че тук има... Доколкото познавам кмета на село Арда като човек, е добър. Но е за мен е и за голяма част от хората, които живеят в това село, е подведен от неговата секретарка Захаринка Атарасова. Та, информацията ми за нея и има и доказателства за това, че участва, ако мога така да се израза, в една организирана престъпна група, която усвоява евро средства за чрез... Става въпрос за точни за евросубсидии? За евросубсидии, да. В Държавен архив в град Смолян
така е добре позната. Може по-високо, че е външно и духа вятъра. Държавен архив, град Смолян е добре позната, тъй като многократно е ходила да взима документи, чрез които са присвоявали общински земи и ливади. Чужди имоти. Чужди имоти. Не е тайна, че в селото, където дълги години се прави събор, нали, така наречен празник на селото, август месец, там е частна собственост на вече покойна баба. И чрез измама, тъй като тя е била сляпа. Нали, сляпа, чрез престъпления срещу нейното доверие, е злоупотреба на доверие, да, е отнела част от парцела, който е горе, и не съм сигурен за къщата й. И поради тази причина вече съборът не се състои от много години горе, тъй като въпросната, нали, Захаринка извива ръцете на общината и иска адски много пари. А съборът, част от събора се финансира от общината. Ясно, да разбирам. За тези ливади, където каза, че са, използват чужди имоти, за да се теглят субсидии. Абсолютно. Хората, живеещи в селото, които ме информираха за тези нейни игри, схемата е много проста. Отива в... Главно хората са пенсионери, които нямат възможността да използват и да обработват тези земи. И първо, добронамерено им предлага да ги предадат, да ги прехвърлят срещу аренда, така наречената аренда. След като не се съгласяват, тя използва личните им данни, формира се един договор за даване под аренда. Сигурно се използва и кмета за нотариус, защото той използва някакви функции. Еми, предполагам, че този договор трябва да се завери. Да. От нотариус. Но кмета изпълнява такива функции в такива населени места, по принцип, по закон. Абсолютно. И има хора, които дори не знаят, че получават, че са дали земите си срещу аренда. Сумата, която е получавана на декар, е 70 лева, доколкото съм запознат, като тя се взима процент от тези пари. Човекът, който стои на върха на гребена на вълната, не го знам кой, но има информация, че лично тя му е събрала 2000 декара ливади в село Ард. Искате да кажете, че работи за някой, голям, абсолютно, крупен? Абсолютно. Земевладелец. Абсолютно. Тоест, тук има данни за документни измами, за документни престъпления, за документна измама. Неистински документ, за да се придобие, имущество. Абсолютно. Сега в момента сме, все още чакаме в да дойдат приемното. Да се качваме? Ние направо вътре ли ще влизам? Да.
Сега сме при социалните. Да види майката, да види за първи път Розбата. Не да се види, ами да прегърне и да, да има повече време с нея. А да те питам, верно ли, че сте предложили да подпишеш някаква молба, за да можеш да се възползваш от тази вярно, услуга, да, за да те обучат как вярно, се... Здрасти! Прекратявам. Да, искаш, кажи нещо, може, може да кажеш нещо. Обърни го към себе си, кажи нещо, ако имаш нещо да я кажеш. Мисля, че е достатъчно, да говоря, Здравейте, току-що Петър Незамов и майката ме отнесе. Влезнаха в кабинета при социалните с приемното семейство, за да може майката да си види детенцето за първи път. И всички се надяваме тази цялата история да има щастлив край.